Нови разкрития за действията на убития тази седмица Мартин Божанов, известен като нотариуса. Двама прокурори от Софийската градска прокуратура са под специална охрана заради получавани от него заплахи. Атаката срещу тях е започнала през лятото. Подробностите от Кана Рачева. Справка на прокуратурата показва, че от 1998 до 2006 година срещу Мартин Божанов е имало и обвинителни актове. В градската прокуратура няма информация какво се е случило с тези обвинения и дали не се е стигнало до осъдителни присъди и евентуална реабилитация. Справката, която имаме, Софийска районна прокуратура е изготвила и внесла обвинителните актове за кражби, документни измами и съответно документни престъпления. След 2006 Софийска районна прокуратура занимавала ли се с Мартин Божанов? Да, от информацията, която имаме, също така в Софийска районна прокуратура са подавани доста сигнали спрямо Мартин Божанов за документни измами, имотни измами, за заплахи, но по тези сигнали са постановени откази от образуване на досъдебно производство или прекратяване на наказателните производства. Едва миналата година с Божанов започва да се занимава Софийската градска прокуратура заради естеството на разследването. Участие в организирана престъпна група за пране на пари, за измами и заплахи срещу магистрати. Знае се за заплашвани двама съдии от Мартин Божанов. Има ли заплашвани други магистрати? Кои са те? Има и заплашвани двама прокурори от Софийска градска прокуратура, като към настоящия момент са с охрана от Национална служба охрана. Сега в момента? Да, и в момента. Те са от миналата година с охрана. Получили са индиректни заплахи във връзка с разследването, което те са провеждали, което означава, че наистина този човек се е чувствал безнаказан и най-вероятно имал връзки по високите етажи на съдебната власт или политици. Христо Кръстев каза още, че иззетата кореспонденция на Божанов ще бъде обработена от разследващите. И на второ място да се установи от тази информация в телефона, която евентуално ще бъде намерена, дали има и замесени магистрати. За BTV новините, Канна Рачева.